Здравейте! Това е DevCast. DevCast е community driven подкаст на DevBG, най-голямата онлайн общност от програмисти в България, и Noble Hire, платформа за IT обяви за работа от подбрани технологични компании и български стартъпи. Здравейте на всички! Това е пореден епизод на подкаста. Темата ще се върти около продуктови компании versus сервис компании, какво е предимството на едните, какво е предимството на другите. Как да стимулираме икономиката, че да произвежда повече продуктови компании, какви са предимствата и недостатъците на всяка една от тях. На гости са ни Сашо Китов, който е един от основателите на Beta House, Perpeto и в момента е Product Manager в Paysafe, и Диан Михайлов, който е един от основателите на Product Tank Community-то. Ще остава реално топката направо на теб, за да кажеш в момента с какво занимаваш. Да, здравейте. Радвам се, съм тук. Всъщност, в момента съм Head of Product Development на датска компания, която се казва Use the Tribe, тук в българския офис. При това съм бил Head of Product в стартъп компания и освен това имам бекграунд в Management Consulting, реално концентрирано върху Digital Transformation и Digital Strategies за някои от големите компании тук в региона. Може би е добре да кажа още в началото, че използвам много чуждици. Реално... Хейта няма да бъде по-лек, от сега да го казвам, но... Това е, защото правим, така, хората, е, които са измислили понятията в моята професия, не са българи, не говорят български, па и няма голям напън в академичните среди да се преведат. Това е положението. Имаме една важна традиция, с която спазвам винаги в началото на нашите подкасти, а тя именно да си кажем на здраве. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. И тук едно телекиено кенче на Сашо, който бира, който предпочита бирата. Днес домакини от наша страна сме аз, Георги Иванов и Владимир Цветков от... Той си CTO-то на Noble Hire. Моят бекграунд е бил в сервис бизнес, като основният ни сегмент там бяха стартъпи, т.е. бая продуктови детска начинания са минали през ръцете ни, повечето от които неуспешни, но такъв е стартъп света. Да, коефициентът там е... Там е нисък. Нисичък, да. За съжаление. Пък броя на научените уроци е голям. Може би. Сашо, искаш ли да кажеш и ти 2-3 думи за новата ти позиция? А всъщност, може би... За прехода от стартъп света към и въобще, корпорат. И въобще аз помня как се запознахме още на 3 Challenge, като пичахте Beta House. Тогава всички бяха... Абе. Как така ще се съберат... толкова много хора да дават пък пари за някакво споделено пространство, споделено какво, някакъв общ офис и толкова по 200 лева се дава, това е лудост. Сега в момента има сигурно над 15 coworking space само в София, и то всички да се пълни. Да, интересно е при тебе какво се случи, как стигна до Product Manager в Paysafe? Още преди България, от Германия се занимавам с продукти, тогава бяха по-малки уеб-базирани решения, които правихме в една агенция, аутсорсинг компания също така, така че това е моята перспектива, там идва. И винаги съм се чудил, как мога да създам собствен бизнес, не искам цял живот да работя за други хора, какви са тези онлайн бизнес модели, много ми беше любопитно. И така по случайност идвах в Германия, срещахме се с Сашо Михайлов, който ми беше приятел, показа ми Beta House. Берлинския Beta House беше mind-blowing. Като цяло, понеже ти буквално... Тази хубава българска дума, mind-blowing. Една хубава българска дума. Проглеждаш в бъдещето буквално. Знаехме, че фрилансерите, нали, ще се множат като цяло индустрията, knowledge индустрията ще бъде доминираща, и си казахме, това нещо трябва да съществува в България. И благодарим ви за което. Да, и не знаехме, че ще има толкова много пространство. Въобще не знаехме. Хората в началото ни питаха, бе, как няма да ми откраднат лаптопа там. Това си е валиден въпрос. Моя найем струва 250 лева. Какво имаш предвид едно бюро? Екзистенциални въпроси, на които ние не знаехме. Аз между това беше един от първите мисли в моята глава, беше, те, пичове са ненормални, никакъв шанс.
250 кинда за бюрце, да. Единичко мъничко, да. Или 200 там за споделено. Да. Няма как просто. И какво ще ни дадете? Еми бюрото и Wi-Fi. Ами добре, веднага идвам. Да, чуваме се. И така, но наистина много повече всъщност от това и ние го знаехме, така че не се пробвахме да намериме отговорът прекалено рано, знаехме, че той ще дойде сами и най-важното беше да създадем комьюнити, защото там реално в тези пространства контактите са най-ценното. И така, оттам аз съм учил информатика, два пъти в Германия, написал съм код, интересувам се от продукти много, така че реално моят страст е де-факто продукта и софтуера зад него, който го движи. И си казах, че в един момент не мога да... Просто не се виждам дългосрочно как развивам физически пространства, защото нали, скоростта е много малка. И така отстъпих мястото си на друг човек. И бяхме вече profitable, така че беше добър момент. И започнахме с стартъпите. Не свършихме добре, но... наистина направихме break-even продукт с SaaS, B2B продукт, който беше технологично доста силен за времето си. Направихме всичките грешки. Разбрахме, че в един момент е важно да се откажеш, да не продължаваш да губиш време и ресурси. Мене ми се роди детенце тогава и просто имах нужда от почивка. Исках да разбера какво да работиш като продакт човек в компания с по-голям екип. И имах 2 годишен вече опит с криптовалути, да ни е собствена страст малко или много, защото съм малко или много против политиката на държавната политика за това как се менеджират финансите на хората. Родителите са ни си губили парите в началото на 2000, на прехода. И като цяло имаха доста неща, които исках да науча, затова скочих веднага при първата възможност и си създадах трудова книжка в България. Нямах до тогава. И сега всъщност в PaySafe? Как... Сега съм в PaySafe, като Product Manager, 4 екипа сме, около 20 човека. Създаваме криптоборсата на Skrill и Neteor, които са двата digital wallets на PaySafe. Те са ориентирани към gamblers. Това са хора, които депозират пари при нас и ги депозират в betting, forex сайтове и други high-risk online businesses. И сме цял лидер на пазара и ние добавяме стикинес в продукта, като естествено, че на някой better или gambler човек можеш да му предложиш експожър към high risk, high yield продукт, който са криптовалутите, защото то си е де-факто betting и gambling. Мога да потвърда. Да, и го развиваме този продукт, така че да, доста интересни неща се случват в момента. Моята перспектива е изцяло продуктова. Даже малко не съм сигурен, че разбирам добре тази по-сервис частта. Струва ми си на мен генерално дори софтуер сервис частта ми се струва бавна. Какво става за хардуер бизнес, като нали, въобще физически бизнес, както като Beta House. И може би заради това нещо и съм много по-фен на продуктовите компании. Предишната компания, която основахме заедно с Митко и Волен, се казва Enhensive или по-позната като EnhanceEV. С нея станахме профитъл на втората година и половина някъде. И продължава да е профитъл компанията. Момчета, аз вече 2 години излязах от там. Развивате заедно с останалата част от екипа повече от добре. А пък новата компания, с която занимавам, Novo HR, която отново, само че от другата страна на пазара, Enhensive беше изцяло B2C продукт. Сега тук е B2B2C, малко marketplace, който е 3-sided. Платформа. Много интересен, много чаленджинг. Живот и здраве. Защо се занимавам с продуктови компании? В общи линии този продукт плюс е на софтуерните продукти е, че билдваш компания от София или от която е била локация и не ти е нужно да, или не непременно е нужно да отвориш офис в Ню Йорк или в Лондон, че да продаваш там. Хора в Enhensive са си правили CV-то от там това беше излязло от 200 няколко държави, аз не знаех, че има толкова много държави. Без да има физически офис никъде от тези места, просто много по-highly scalable е цялото нещо. И аз за да скенаш сервис компания до такава степен, си изисква много по-сериозни ресурси, самото наемане на хора е изключително бавно и то забавя целият процес и то намериш качествени хора. Ние бяхме екип, като излязах аз, 15 човек, доста компактен екип и... Поздравление за Enhensive, между другото, един от успешните
стартъпи и компании. Аз като цяло в началото не вярвах, че има как да се прави. Никой не вярваш, че мога да изкарваме пари от CV-те. И бяха такива, дори инвеститорите ни, пълно от Илеван, бяха... Аз после се си говорил там с някой от тях и те, абе, по-скоро, дали, абе, всички бяхме скептични, че ще изкарвате пари от CV-та, ама мислихме, че свичната ще пилотирате към B2B, нали? Че си го измислите как да бъде, но хората си плащат. И то на subscription. Помня как четахте Growth книгата. Да. Двамата с Волен в Bad House. Ще четем, какво да правим. И да, браво, не жесток. Като ние, по-наче, ние бени от началото, яко Product Development, години и половина, най-различни итерации, неща, пускаме продукта, супер як. И следващия казва се, окей, после го по 2-3 човека, 10 на ден, май трябваше по-рано да започнем с маркетинга. И айде половин година мисли какво да правиш за маркетинг. Волката тогава направи чудеса от храброст. Три месеца, нищо не знаеш от маркетинг, 3 месеца вече вкара първа статия в Business Insider. Много вътрешно го има това нещо в него. Той е shortcut thinking. Би казал, че така точно growth hacking менталитито. Като вече, разбира се, последствие, мисля, че е развил и по-систематичното маркетинг. Маркетинг процес. Процес, да. Между другото, това, което мен винаги ми, или поне аз, което изключително много мислех и смятам още, че предимство на Enhansif е също така и дизайна. Дизайна е нещо, което, не знам, направо ви изстреля. Това за мен е, аз лично съм потребител на Enhansif от години. За мен това беше много важно. Eye-catching. Просто като направиш CV-то, дори да го пратиш на някой веднага, стендваут от останалите типа Word, Template, whatever. Без спор, да. За това нещо тук е удобен момент да дадем кредит на Калян Тошев, мъзъка, който освен феноменални сайтове, рисува и още по-феноменални жени. Може да гледате мъзъка.com. Скоро ще има изложба, ми каза. Ще има изложба, да, в ДНК, но не знам точно кога датата. Има, каза, че има над, абе, аз ги гледах даже, над 80 творби, които не е показал до момента. Добре, ще ходим на вернисаж. Но кавата, това малко като в акселераторите, бизнес, нали, той Eleven реално тогава се водеше акселератор. Повечето хора от началото влизат с идеята, нали, като ги питаш защо влизат, и те ми заради парите. Но като излезат, като ги питаш какво беше най-полезното, казват менторството и хората, с които запознахме, и връзките, които направихме. И така беше малко и с Enhansif от началото, нали, идваха заради дизайна. Абсолютно съм съгласен, че това беше основен мотиватор. Но след това вече не виждаха, то беше много полезно да си помисля за контента, нали, много помогнахте ми да си опиша нещата, въобще не се сещах за някакви ключови неща, които всъщност бяха много важни, като видях въобще подсещащите въпроси. Дизайна беше абсолютно без спор. Да, има и нещо друго, че ти дори да имаш cutting edge дизайн, който е някакво предимство, рано или късно те настигат. Тоест, трябва постоянно да иновираш, за да може продукта да върви напред и да печели повече. Точно така. Конкуренцията да. Не спи. Да, и то да копираш дизайна не е много сложна работа. Все пак да first move-аш си да first move-аш. Да. Добре. Ти, както вече формулирал, Диана, е темата от началото от аутсорсинг към разработване на продукти. Къде сме, какво имаме като предимства и какво не лисва още. И как да засилим въобще цялата индустрия по посока продукти. А това, което мен ми е по-любопитно и не го разбирам, ако трябва да съм честен до добра степен, е какво е предимството, всъщност кога е добре да влезеш в сервис компания и кога е добре да бъдеш да влезеш в продуктова компания. Има ли някаква такава зависимост? Какви са плюсовете на едната, минусите? Моя гледна точка зависи какъв човек и какъв профил си. Реално, моето впечатление, аз до някъде като продуктов менеджер съм работил в различни сетапи. Примерно има сетапи, които са ти си директно в офиса на дадена компания, като продуктов човек, дори тук в България, работиш с колегите си някъде в чужбина и така нататък. Има и сетап, който е, да кажем, някой иска да направи продуктов екип в България, той партнира с някоя българска компания, която търси екипа, наема го и така нататък, един вид прави офиса в България, така мисля, че ако не се лъжа, почна офиса на Uber, тук на Financial Times и така нататък.
сетапите са различни и според мен е много важно човек да си да сметка на какъв етап е точно в развитието си и какво точно в момента било най-подходящо за него. Моето впечатление е, че в сервис компаниите, като под сервис компания има преди тия, които се работи най-вече по различни проекти. Не е компания, в която примерно имаш един продукт в екип, който прави един продукт и общо заето това. Дори тая компания, някой друг в момента да го, този екип да го съставя и така нататък. Моето впечатление е, че това би било доста подходящо за хора, които искат да натрупат опит бързо в различни области. Ако говорим за софтуерното инженерство, различни технологии, може да скочиш от проект на проект, особено ако компанията е по-голяма, да се ориентираш в технологиите, да се ориентираш в различни начини на работа, предполагам, като работиш с различни типове, така по-опитни хора, dev leads, dev managers и така нататък. Много бързо се добива опита. Аз би го приличил от моя опит като консултантските компании. Аз, примерно, дълги години живях в скандинавските държави, там работих в Accenture. После, като се върнах в България, работих в PwC, които ме хедхънтнаха. Там е нещо подобно, макар че ти не си софтуерен инженер, а си консултант, но имаш много проекти, свързани с дигитална стратегия, e-commerce стратегия и така нататък на различни компании. Може да видиш за много дълго, за много кратко време, супер много неща, които да ти дадат поглед, примерно, аха, тая компания функционира по този начин, с тази стратегия, това е успешното, това не е толкова успешното. Тая компания, примерно, екипа е такъв, аха, това е успешното, не е толкова успешното. Според мен сервис компаниите, това е един от най-големите, това е едно от най-големите предимства. Просто можеш да... Между другото, това е, според мен, е един от минусите. Аз си спомням едно време, разнообразието от продукти беше прекрасно, но си казах, как по дяволите нашата компания ще стане добра в нещо от тези неща. И другото, което е, имаше интересни и не толкова интересни проекти и винаги пробата беше за интересни проекти. Защото иначе 6 месеца или там някакво време, работиш просто по някакъв проект, който въобще не те интересува и не ти харесва. Винаги съм твърдял, че те да почне сервис компания е сравнително лесно. Примерно, ако говорим за софтуерна компания, така която прави софтуер, трябва ти няколко човека, които разбират какво правят, няколко компютъра, намираш си първия проект, си в играта. Общо взето, за няколко месеца си можеш си много хиляди евро напред, заради това, че си направил доста проекти. Докато продуктовите компании, там е обратното. Там се стартира трудно, но дълго време просто бърнваш пари, защото трябва да си намериш product market fit, трябва да си съставиш екипа правилно, защото там не може да са само софтуерни инженери. Трябва да имаш и... Не, че в една сервис компания според мен е добре само софтуерни инженери. Насякъде е добре да имаш и различни други функции, които трябва. Но в продуктовата компания, да кажем, ако в сервис компанията можеш някакъв готов проект реално само да го екзекютнеш и това да ти е така първия успешен проект, в продуктовата компания минава едно време, докато екипа го направиш така, че да може да стигне по-бързо до product market fit. Със сигурност, ако започнеш само с един тип хора, това става минус много бързо, защото трябва да има разчупено мислене, експериментиране. И общо взето, двете се различават доста. И реално аз съм съгласен, че сервис компанията е един от недостатъците, че реално в момента, в който трябва да станеш по-голям и така да се разрастваш, вече се вижда, че трябва да помислиш нещо да специализираш, защото трябва да имаш, не можеш да почваш нещата от начало, понеже е скъпо да ги разработваш, хубаво е да имаш нещо, което си го правил, за да ти струва по-малко да го направиш следващия път. След това вече, за да пораснеш задължително нови хора, т.е. примерно ако искаш да прибавиш повече приходи, ти трябва задължително повече проекти с повече хора. Продуктовата компания в това отношение е въобще в друга траектория. Там, ако имаш product market fit и така живот и здраве продукта се развива добре, почваш и продаваш повече нули единици, по-малко човешки труд и тогава вече там пък компанията скалира по-бързо, да. И доста по-добре.
За мен основната разлика между продуктови и сервис компании е в потенциала за растеж. Нали, сервис компанията е нещо, което можеш да прочнеш с процес и да имаш сравнително някаква предсказуемост в икономиката, да го кажем, на бизнеса. Докато при продуктовите компании, както и да го подхождаш, няма процес, който да гарантира product market fit. Но там, когато хитнеш product market fit, растежът е експоненциален. Моят бекграунд е някакъв такъв смесен. Нали? Хем съм работил за сервис бизнес, т.е. съм градял сервис бизнес, но клиентите ми са били стартиращи продуктови компании, които търсят product market fit. И съм ги видял и двете страни. Проблемът на сервис бизнесите е, ти сам кажа, лесно почваш, но в един момент цялата работа се свежда до това как да менажираш персонал, т.е. как да го подновяваш и разрастваш и как да менажираш пайплайн. Как да менажираш пайплайн от нов бизнес. Нали, защото рядко, нали, мога да разчиташ на един и същи клиент дълги години. И тези две неща са много работа, но оперативните марджини на едно такова предприятие, грубо, нали, мога да ги, нали, гледайки, нали, нашата икономика, като цени на труда, цени към клиенти, водят до 15-30% годишен растеж максимум. Това не е, нали, някакъв малък растеж, но не е някакъв грандиозен растеж. И понякога, нали, хитваш един такъв момент, в който размерът на компанията ти е такъв, че риска да имаш сервис бизнес е почти същия, като да управляваш продуктова компания. Просто защото вече размерът ти като екип, като разходи на месец са толкова голями, че ако пайплайна ти се изпразни, имаш много малък runway, пистата ти е става къса. Така че това са горе-долу предимствата и недостатъците. Изглежда лесно, нали, сервис бизнеса, като го почнеш, но в момента, в който го подкараш и се установиш на пазара, се оказва, че всъщност не е толкова лесен, а пък потенциалът му за растеж е не толкова голям. Да. И интересно, аз тук съм си подготвил, нали, преди интервюто, разгледах моята библиотека вкъщи и попаднах на следното четиво, златните десетилетия на българската електроника. Тук се разглеждат някакви години от преди прехода. И аз съм набор 83 и гледам резултатите от 8-та петилетка за това е производство на електроника. Нали, тогава не сме имали сервис бизнес, нали, който да прави аутсорсинг, нали, проекти и софтуери, но сме произвеждали електроника. И тогава стоковата ни продукция е била грубо 8, нали, това 86-та, е била примерно някъде около 2 милиарда в производство, от които печалбата е била около 1 милиард, нали, лева. И са били наети 86-та година 34 000 човека около това нещо. Което е, нали, аз търсих на някакви данни, които са актуални за нашата икономика в момента, е много странно корелира с нещата в момента. Нашия брутен вътрешен продукт в момента е около 100 милиарда лева, да го кажем, на година. И грубо от тези 100 милиарда някъде 10 милиарда лева оборот минават през нашата индустрия, през IT индустрията, от които печалбата е пак нещо от някакъв такъв порядък. И то е много трудно да се намерят точни суми. Колко е била икономиката на България? Тогава не знам. Не съм гледал колко е била общо, но дори сега в момента ние се движиме към топ 5-6, топ 10 като процент от общия брутен вътрешен продукт, нали, на IT в Европейски съюз. И в момента наетите хора са между 25 и 50 хиляди. Като по някакви естимации, само в София са 27 хиляди в нашата индустрия. Някакви едни и същи числа. Тогава сме произвеждали електроника, сега произвеждаме повече услуга, но растежа е ограничен, в смисъл с аутсорсинг, дори с отваряне на такива центрове като Uber,
като PaySafe, нали, външни компании, те вкарват много пари в икономиката ни, много стабилност за дълъг период от време. VMware са тук от колко години? От 10 години някъде. Може повече. Повече от 1000 човек. О, повече от 10 да. Години. Ми не знам дали много, повече около 10-тина, може 10, би 12. 10, да, може би. Може би 12-тина години. Аз си спомням, водих курсове в VMware, когато те бяха екип от 400 и се разрастваха за 800. Това е било 2010 година. Стабилен растеж? Да. Да. Но, но интересно, нали, как мислите, нали, какви са ви вашите възгледи, как може, нали, тази аутсорсинг индустрия да, да ражда повече успешни продукти? Ако знаехме, мисля, че да. Аз нямам много добри примери, познати хора, които са много... Мисля, имам добри, но не много примери, които са успяли да го направят. Това значи е много трудно. И много повече, които не са успели. Знам, за, например, за Despark, които са успешна аутсорсинг компания, с успешен продукт, но там беше много, много силен фокус върху продукта и даже тя създаде друга фирма, тогава излязаха от компанията, за да може... Те клипинг смайсани. Точно, да. Така че това там е малко или много инициатива на един от създателите. Има тоталния съпорт на цялата компания, финансово и ресурсово. Така че, нали, това е малко крайен случай. Сигурно от големите компании има успешни продукти, но аз не знам, аз знам за много такива средно големи, които не са успели да направят някакъв продукт, който да ги издържа. Принципно, от моя опит, аз това, което мога да споделя, те нещата се заплитат на много нива, когато искаш от сервис компания да направиш продуктова компания, и има много, много предизвикателства, които трябва да ги отстраниш преди това. Може би за мен най-генералният проблем е сблъсъка на, на двата бизнес модела. Значи, представете си, ти си в една сервис компания, основното нещо, което продаваш, е човешкият труд, така да го кажем, т.е. работиш, влизат проекти активно, имаш хора, които ги правят и така нататък. Представи си, искаш да направиш продукт. Само че тук продукта, то е леко неблагодарна работа в първите години. Само наливаш... Така... Вие го гледате като разходи на хора, си бихате колко пари наливаме за това така. Нещо. Едновременно с това влиза един голям проект, нямаш достатъчно хора да го направиш. Какво правим сега? То човек да стои ли там... да наливаме в неизвестното или да го местим, да ни дойдат едни добри пари след 2 месеца, да закрепим приходите тази година, да има за заплати. Това е фундаментален сблъсък и винаги, ама то дори има и теории, ако вече написани по тая тема на Клейтън Крестенсън, всичките теории за дилемата на иноватори, innovators дилема и така нататък, те са точно за сблъсъка между business as usual и това, което искаме да е ново, в случая продукт. Това е едно... Сетих се за много добър пример. Да? SMS Bump. SMS Bump са ни правили на нас, компанията зад SMS Bump са ни правили на нас плагина за една от e-commerce платформите на Perpeto. И те дълги години обслужваха тази e-commerce платформа. Тя беше изключително неблагодарна и лошо написана платформа, обаче с някаква клиентела по крайчницата на света, които тези момчета обслужваха много, много diligently, с много дълго време, и говореха за един плагин, който плаща SMS-и на хората при поръчка. Още когато ние започвахме. Да. Ето днес. Другото нещо е, че представете си профила на хората, които работят в една компания, в която влизат проекти сравнително така редовно. Риска не е голям, т.е. ти виждаш резултата от труда си сравнително скоро, защото ти плащат за проекта. И хората така свикват да живеят в една среда, която е, не мога да кажа, че е low risk, но да кажем е medium risk. Така сравнена с това, хора, които работят в продуктова компания, експериментират. Бъдещето е най-много, примерно 3 месеца напред, ма най-много. Не знаеш дали ще имаш runway достатъчно, примерно за следващата година и така нататък. Това е друг профил човек, който може да работи в неизвестност, да има толеранс към риска, да може да експериментира, да има друг тип движеща сила, защото все пак
реално в продуктовата компания може да се случи така, да кажем, да, ако е стартъп, че дълго време няма да видиш някакъв осезаем резултат, който да кажеш, е, виж, направихме го. Сега, вече ако говорим за по-големи компании, да кажем, които не са стартъпи от типа на Uber, Financial Times и така нататък, примерно Linplum, които, макар че, окей, Linplum не мога да кажа дали са стартъпи или са минали вече. Така, да, но... минали са. Според мен имат Product Market Fit и в момента си разрастват, да, пазара, break-even също преди... Точно. Те могат да кажат най-добре, но да кажем компании, които не са в стартъп. Там имаш вече, окей, по-малка доза риск, защото ти вече имаш Product Market Fit и така нататък, но пак е друг тип профил човек. Много, да. Та и екипите са други три профила. Аз мисля, че огромен drawback е, че ти нямаш профилираност на хората и експертиза в индустрия. Да. Защото, нали, SMS Bump са успешни основно, защото те са занимавали с тези клиенти, този тип клиенти, дълги години и го познават. Аутсорси компанията не познава. Domain knowledge, там. Да, те не познават дадена индустрия, хората вътре толкова добре. Клипинг са реално domain knowledge от фаундерите. Нали, самите хора в екипа, те следват визита на фаундерите. И в... Но аз това, което дочувам, нали, като основна тема, е сблъсъка между quick revenue и long term investment. Нали, и във всяка компания го има това нещо. Доколкото виждам, long term investment се отплаща. Просто quick revenue-то... То се отплаща, ако може да си го позволиш, обаче. Ако може да си го позволиш. Аз в началото си мисля, че аутсорсинг компаниите имат доста голям runway, че могат да си позволят да правят продукти, да оставят едни хора, да направят някакъв план и да, нали, да ги зачеркнат за една година. Обаче се оказва, че такъв, не е така. Един такъв премис. Ако хванеш, нали, един екип от 5 човека, сметнеш, нали, сумарно колко има оборота и вземеш примерно 30% от този оборот, нали, като печалба. И после ги разделиш, нали, да видиш за време на трима човека да движат един продукт, колко е това нещо, излиза недостатъчно време. Да, точно. Не е достатъчно. Просто времето, което могат да отделят хората и всички други причини. Но то е съвкупност от всичките неща. Тук имах аз доста интересно наблюдение, благодарение на Мико Караманчев, който освен основател на Start It Smart и една от ключовите причини заедно с Ники Андонов да се занимава с предприемачество, в момента движи, нали, освен MetaReading, движи QuestUps, което е продуктова компания, която, дори докато правиш Customer Development, за да разберат, искаха да свързват компании, които имат някакви каузи, те да си постят тези каузи, от друга страна, high profile от хора да им решават тези каузи. Искаха да видят какъв тип каузи ще шерват хората и компанията. Едното нещо, което се оказа, разбира се, рекрутмент каузи. Това не е някаква голяма изненада, толкова много компании има в този спейс. Не е нещо странно. Все пак хората са номерно причината компанията да ти ходи нагоре или да ходи надолу. Особено колкото покачате и хора, толкова по-бързо се тръгват нещата. Второто нещо беше sales. Компании имаха нужда от повече, някой да им помага да им продава дали продукти или услугите. И третото нещо, което набелязаха, се оказа, че доста сервис компании в момента в България правят опити да правят собствени продукти в момента. Ма говорят и примерно десетина компании. Ще мога да дам пример с Camplight. Витя и останалите хора в екипа, които направиха едно трейл ботче, което ти траква времето, което всъщност е един от доста юст аповете в трейл, плагините в трейл, да. Не съм сигурен как го монетизират и въобще монетизират. Мисля, че има някакъв модел, но реално извадих продукт, който е доста използван. И то е, защото те са супер power heavy users на Trello. И тяхна собствена нужда решиха и пуснаха го и те много други хора почнаха да си го купуват. Втори такъв интересен пример бяха LimeChain, които въпреки, че са доста скоро на пазара, нали, доста скоро, вече 3-4 години сигурно, но крайна сметка това е доста малко време за една компания. Те на втората година, може би, сигурно, не знам, и по-скоро извадиха техен продукт, който уж на шега, ама си го ползват хората. И това, че се оказа, че масово компаниите и по-големи, и по-малки всъщност се опитват да правят собствени продукти. Най-вероятно, защото всъщност виждат, че едното е супер много... То, какъв ти бизнес да хванеш, то все ще бъде супер много ефорт. А в магазин за да ходи цигари да си направиш,
ти трябва да седиш там по 12-13 часа, 16 часа за да ти тръгне. Това е. Всеки тука, иска recurring revenue. Въпросът е какъв е return on investment, нали, така наречения, на твоя ефорт, нали, на твоите усилия въобще, които полагаш вътре. Виждам как се има една такава тенденция, че все повече сервис компании и по-големи и по-малки тръгват посока, бе, дай да ние тук да си движиме сервис бизнеса, колкото да сме на break-even и да сме sustainable и да отцепим една част от екипа, която да движи продукта, който първите една-две години, нали, ние да видим какво точно да бъде продукт и после да го задълбая. И често е наистина нещо, което те вече са правили някои такива проекти подобни и го задълбават повече. Имаш тук сега с чат-ботове една от компаниите, но те правят чат-ботове за различни други компании и в един момент те си правят собствен чат-бот. Логично е. Ти имаш там вече домейн expertise, почваш да трупаш и решаваш да тръгнеш. Това, което обаче забелязвам и което и той забеляза, в този ресърч, е, че малко си представят, че бе, тук ще дадим 3-4 души и те ще го направят. Да, за 4-5 месеца, нали 6. Това не работи. Не работи. Аз успешният модел, който съм виждал, е компании, нали, нали естаблишнати компании да правят спин-офи, да си сложат дял в продуктовата компания, да си заложат, нали, някакъв runway. Нали, за мен, това е мое лично мнение, за да намериш product market fit, ти трябва комфортно едно, две години и половина да мога да итерираш, нали, за да намериш product market fit. Иначе, буквално е, тук ще направя удар, то е малко гемблик, нали. Ама ако искаш, нали, да нали, избираш си домейн, в който да копаш и правиш, нали, продуктово начинание, трябва ти едни две години и половина, за да опипаш solution space-а. Особено ако нямаш опит в такъв тип компании, да. И вече ако успешна компанията, или тя си лаунчва и си тръгва, или можеш да обратно да изкупиш компанията, която е направила оригиналния спин-офф. Има и такива модели. Да, това е модела на Google Ventures. Google, те доста, в смисъл, доста компании са били първоначално спин-офи от Google, даже някои от тях Google после си ги купува обратно и така нататък. Реално не е трудно да се види, особено така в по-зрелите екосистеми, че това е работещ модел. Но реално, примерно да се върнем пак тук в нашата реалност, това е едно от нещата, които са голямо препятствие за много компании, с които аз съм говорил. Даже днеска имах такъв разговор на обяд точно с една доста голяма компания в България от фармацевтичната индустрия, която имаше подобен проблем. Не могат да измислят най-подходящия сетъп за един продукт, който искат да направят. Те до момента не са разработвали такива продукти вътрешно и така нататък. И в момента имат така много добри идеи, имат визия как да ги направят и така нататък, но реално по-скоро се затруднява да направят самия сетап. А ти, всъщност, ако говорим за сетап, има няколко неща. За мен първото е, че трябва да има изключително ясен лидер, който да го осъществи това. От типа CEO на това начинание. Да има център. Да. Просто, реално, не само в България, в която и да е държава, в която и да е организация, ако няма лична отговорност, т.е. този човек е нает или има съгласие, той това да го придвижи от начало до край, живот и здраве успешно. Ако няма такава лична отговорност, винаги по една или друга причина се намира как да се забавят нещата, нещо друго е по-важно, хората, това не им е част от OKRs и така нататък, и то се замита, докато накрая изпадне въобще от всякакви видове дискусии до там. И остава в някакъв файл някъде си до там. Но това за мен е едно от най-важните неща. И другото нещо е вече да му се даде свободата, да може да взима решения, да направи екипа, да... Това много ми харесва като тема въобще. Темата за развиване на култура на лична отговорност и за развиване на култура на автономност. Може би това липсва малко по нашите ширини. И култура на инвестиции. Нали, докато гледах всичките тези данни за българската икономика, едно нещо ми направи огромно впечатление, че ние инвестираме 0,25% от брутния вътрешен продукт в научни изследвания.
Това е най-ниският дял от цяла Европа, нали, като инвестиции. Тоест, още на ниво държава инвестираме много малък дял от това, което добиваме в неща, които могат евентуално да ни генерират висока добавена стойност. Но това го има и на лично ниво. Нали, гледам в индустрията колко инвестират хората в самоподобрение и в, нали, в развиване на лична отговорност и автономност. Да, факт. Това даже е и доста голяма тема дори в това как се управляват продукти и продуктови екипи като цяло. Има колко автономност е нужна на един продуктов екип. Примерно наскоро дискутирахме на едно от събитията на Product Tank модела на Spotify с Squads, Product с автономност. Да. Точно това е имплементирано в момента. Найс, може, да. И всъщност... Я дайте малко повече информация за този модел, защото аз не съм запознат. Ами аз мога да дам малко генерално моето виждане, ако искаш ти после разкажи, че на мен ще ми е интересно точно какво правите там. Цялата дискусия тръгва от това, как, да го кажем, всеки продукт е решение на някакъв тип проблем. Така го кажем, най-базисно, като ако го решиш успешно за дадена група хора, достатъчно голяма, продукта, да кажем, в някакъв аспект, много симплифицирани така термини, е успешен. Въпросът е как решаваш точно този проблем в динамиката на твоята организация. Примерно, дали продуктовия тим е от типа feature factory, в която някой просто пълни един голям roadmap с много неща, 20 приоритета, в които реално нямаш приоритети, защото 20 неща, според мен, трудно можеш да изкараш ефективно и да се концентрираш върху тях. Или, да кажем, задаваш само проблем и чакаш екипа да намери резултат, като ти не се местиш на ниво features. Да кажем, казваш, вижте какво, нашия conversion rate е толкова сред тая таргет група от клиенти. Искам този conversion rate да го подобрим с еди колко си, намерете някакво решение. И реално вече продуктовия екип започва и идентифицира елементите, които трябва да се пипнат, превръща ги на фичери, екзекютва ги. Реално почти никога, да кажем, много рядко първата итерация на продукта е успешна във всички аспекти, трябва да можеш да итерираш още и така нататък. Но това са двете, така да го кажем, школи или двата начина, по които аз съм виждал продуктовите екипи да функционират, и затова всъщност е и темата за автономността. Има различни школи, много от тях, ако четете блога на Марти Кейган, ще видите, че той пропагандира автономни екипи, на които се задават проблеми и им се дава независимост да си структурират родмапа, да го правят на фичери, докато решат проблема общо взето. Така да кажем, като лидера е по-скоро сервант. Той ги емпауърва, дава им всичките... Колко са големите екипи? Защото аз едно нещо, което съм забелязал е, когато има, нали, плоска организация, така го кажем, сравнително малък екип, нали, има определена критична маса, над която вече става неефективно. Тоест това, което се получава е, точно събират се едни хора на около масата и тъй като са много, малко се размиват отговорностите помежду им и всички започват да хвърлят проблеми на масата, дето се казва, и то става една голяма купчина от неща, която няма сортиране. Има една крива на хората в екипа, тя между, мисля, че 5 или 6, след 5 или 6 започва да, много рязко да няма повече, нали, нужда от оптимизиране, всъщност даже, нали, няма обратен ефект, ако добавиш повече хора, да става по-зле, но над 5-6 човека в екипа, мисля, че или там 7 вече беше, когато, нали, се прави горе едно плато кривата, беше оптималният размер на екипа, като за тези екипи реално най-важното е те да са вертикално интегрирани, т.е. те да имат от всяка една критична роля за решаването на проблема, представител, като това включва маркетинг, имат си дизайнер,
Имат си бекенд програмисти, имат си фронтенд програмисти, имат си мобайл програмисти, ако е нали, кросплатформ решението. И както Диан каза, те са empowernati да решат даден проблем, а не да шипнат даден фичър. Ние сме били така явно като компания дълго време, защото доста наболява тема. Имаме хора, които знаят какво иска клиента, уж слагат го на масата и казват, едно от тези неща трябва да направим в следващите няколко месеца. Или направо това нещо трябва да го направим. Нали, така бяхме и ние малко в стартъпите преди. Един човек знае или мисли, че знае какво трябва да се направи и дирижира малко или много, аргументира се, надява се да се аргументира добре, другите да го последват и да го направят. Нали, обаче не знае, че е така нещото. Не на 100%, няма информация, докато нали, стратегията в продукт екипите е всичко да е numbers driven и всеки decision making да е на базата на резултати, на числа, на статистика, на данни. Което е много трудно, защото началото, нали, особено като си B2C компания, B2B, окей, имаш 10 клиента, имаш фидбек от тях непрекъснато какво не работи, приоритизираш го, хващаш го, нали, оправяш го, което е най-наболяло, но като си B2C компания трябва да крънчваш доста данни, за да разбереш какво е нужно. Да разбереш дали гадаличкаш клиента си или да, гадаличкаш някакви, които са си. Около клиента или, или гадаличкаш себе си, да. Буквално, защото може да е твоето мнение. Да, аз това е един тренд, който във всичките фейлнали стартъпи в моята история забелязваме, че те се въртат около човек с много силно предефиниран solution в главата му. Тоест, нали, не е силно предефиниран проблем, а силно предефиниран solution и итерираш около един и същи solution, докато се изчерпат средствата. То малко ли много така се започва, имаш нали, някаква визия и да. Не можеш да започнеш без нея, но да, това е малко ли много в структурата на по-големите фирми и такъв един сетъп, но като цяло ако трябва да правиш стартъп е хубаво да го направиш с такъв сетъп, като хора и специалности, да можеш да имаш от всички важни за тебе нали, експертизи и да имаш по един човек, ако не е по-повече, ако е нали, по-тек хеви, имаш повече бекхед и така нататък, повече маркетинг, но трябва да имаш, както ти каза, разнообразие в екипа и другото, което е просто от един момент нататък, след като си може и първата версия си е шипнат и трябва да си отвориш ушите и да си затвориш очите. Просто да спреш да гледаш competitors и да си мислиш, само е това да направим и вече край. И само е това да направим, а те какво направиха и така нататък, да спреш. Очите ти не трябва да работи, само ушите ти трябва само да слушаш и да говориш с хора. И това е. И оттам нататък е приоритизация и тестване. Ти спомена също, че ключовите роли, които трябва да имаш в един добър продукт в екип, маркетинг, почти всичките екзампали, нали, примери, които съм виждал до момента на компании, особено такива спин-офи от сервис компании, почти никога нямат маркетинг. Да. Имаш бекенд, фронтенд или евентуално мобайл. И дизайнер. Имаш дизайнер, който имаш и продукт. Предполагам, че е добре UX нали, да разцъква. Да, той е продукт дизайнер. Той си да. Аз, имаш и, извинявам само... Продукт имаш. Продукт, какво е? Продукт менеджер, имаш човек. Както е работа твоята роля да. И твоята въобще Диана. Аз бих прибавил между другото и дейта. Дейта човек. Ако говорим за стартъп, става толкова важно... Най-вече от гледна точка на това, че компания, която има данни, които никой друг няма на пазара или е лидер в събирането на някакъв тип данни, в момента това са най-големите валюейшени, които може да се получи. А какво ще види по дейта човек? Защото ние, например, имаме product analysts, които правят репорти на база usage на продукти и има и data scientists, които нали, крънчват някакви по-големи данни на компанията, за да бидат някакъв продукт, например Risk Engine в Financial Services или други. Тоест, този продукт екип, какъв дейта човек? Маркетинг дейта ли, който прави дашборд за това къде, кои компании работят според или продукт дейта? По-скоро, нали, аз поне ако си търс нали, такъв дейта гай, това ще е човек, който може от данни да прави сторителинг. Тоест да... Инсайдс човек, гледа данните и ти дава две изречения. Да, неговия бекграунд може би може да е всякакъв. Може да е Data Science бекграунд, нали? Може да е просто маркетинг човек, който много добре ползва Data Science инструменти. Без да, нали, да е нали, с Deep Mathematical Knowledge и Statistics Knowledge и Crunching Knowledge и т.н. Но ти трябва Data Guy, който да може да мейква сенс от данните. Защото ти като нямаш стори,
като нямаш история, като не мога билднеш хипотеза, какво тестваш? А и примерно ако говорим за B2C продуктите, там имаш винаги огромен проблем с false positives и false negatives. Значи винаги трябва след... И с outliers. Да, всякакви. Точно. Винаги трябва след някой A-B тест, дейта човек да влезе и да погледне много внимателно кои точно са били хората, които са участвали в теста. Дали са направили точно което теста е искал или примерно са пропуснали стъпки. А дали тест е манипулиран по някакъв начин? Да. Дори ако използваш Optimizely или тия големите платформи, пак трябва много добре да проверяваш точно дали условията на теста са такива, каквито си искал да ги дефинираш, защото иначе false positive си false negative. А може ли да кажеш само false positive и false negative, да кажеш просто с две думи за слушателите? False positive е когато нещо изглежда, че е вярно, въпреки че на практика то не е. Тоест, пуснаш един A-B тест, таргетът ти е да кажем 1% да подобриш, да кажем, някакъв conversion rate в продукта си, спира теста и ти показва невероятни резултати, 2,5, да кажем. Нещо. Да. Абе, за да е по-ясно, нали, на публиката, аз бих използвал този пример с диагностициране на рак. Отиваш на лекар, даваш кръвна проба и false positive означава да ти кажа, че имаш рак, а ти всъщност да нямаш. И по-гадното е false negative, да ти кажа, че нямаш рак, а всъщност ти да имаш. Грешно интерпретиране на информацията и грешно заключение. Да. Подвеждаща, да кажем, разбира, информация. Да. И реално там хората, които могат да се заровят в данните и да проверят, са изключително ценни, защото, да кажем, един A-B тест, той в него си има доза статистика. Всичките такива платформи за A-B тестове работят с техни, дори някои имат техни собствени метрики, по които изчисляват confidence интервали и така нататък. Много е важно някой да разбира математически този софтуер какво показва. Тия там 2,5% откъде идват, защо е така и така нататък. Много скъпи станахте стартъпи с толкова хора в един екип. Реално, да, аз... Може би не е задължително всичките, но да, трябва да вземеш тези, които са ти точно важни. Нали, ако правиш бизнес продукт, който е heavily data driven, не може този човек да не го вземеш. И така, нали, може би не всичките заедно са задължителни, но това са продуктовите екипи, реално, които не искаме да правим. Но пак според мен едно ключово нещо е как си интерпретираш сигналите от пазара. Нали, може да highly scientific, нали, да имаш човек, който, нали, действително да го прави много diligently, много усърдно и, нали, много така детайл ориентирано, но at the end of the day, нали, в края на деня трябва да можеш да го сведеш до две изречения какъв е проблема в момента с пазара и какъв е следващият тест, с който, нали, да го подходите този проблем, за да видите къде кълве и къде не кълве. Което според мен е трудно, дори да имаш data guy, който, нали, да ти декриптира данните, нали, как той екип го облича това до ей, това е наш проблем. Аз мисля, че между другото това е едно от основните качества, които трябва да притежава продуктовия мениджър. Да може да предава различните гледни точки, така че да ги разбира целият екип. Защото те хората си, различните профили, които казахме с Сашо, си мислят на техния си език. Примерно инженерите си мислят на техния си език, един дейта човек си мисля на неговия си език, един маркетинг човек също, даже и продакт менеджер в някои отношения може си мисля на неговия си език. И реално, ако няма някой, който да му е цел това да го прави, се получава една симетрия на информацията в продуктовия екип, в който единия казва едно, другия разбира го, не го разбира и така нататък. Но това, което ти казваш, е супер валидно. Аз просто добавям, че според мен продуктовия менеджер това много добре трябва да може да го прави. Това беше първата част от разговора с Сашо и Диан. Втората част ще чуете следващата сряда отново в DFBG групата. Очаквайте около 17 часа да я поснем.